И здравейте хора, днес сте отново с Fortnite Player. Знам, че не съм го написал правилно. Първото ми видео беше със ето този, за първи път го показвам. И здравейте хора, аз съм чемпион на Ranked Road. И да, в миналия клип направихме рунтур на моя сетъп. Ето тук компютъра, слушалките и да. Хора, искате ли едно в едно с... Бат, ще ви бия. Много съм добър. Наистина. Бат, аз съм втория Монграл. Втория Монграл! Аз какъв съм, бе? Ти си... Няма да използвам още думи. Бате, аре спри коментарите и се абонирайте. Ето тук. Невски лице се кае, ето тук. Сега трябва да излезне, ето го, ето тук. Горе-долу какво ще излезна? Ще излезна аз. Точно на 10 лайка пускаме най-новото видео. Как да станете професионални фортнайтери. Така че не забравяйте да ударите към банката. Ето тук, долу, не знам, долу. Да. И след малко ще се върна, когато влезем в Fortnite. Опа, чайте, аз трябва да пусна. И сега... И здравейте